Здравейте, уважаеми зрители! През миналата година Стара Загора спечели приза за най-добрия град за живеене в България. Градът бе отличен заради това, че отговаря на съвременните очаквания за екологично състояние, ниво на инвестиции, нови работни места, възможност за отглеждане на деца, медицински апаратури, образователни институции и така нататък. Но Стара Загора има и своите проблеми за решаване и предизвикателства, пред които е изправена. Например, успешно ли се възползва община Стара Загора от европейските средства? Ще има ли градът модерна индустриална зона? Какви политики предлага местната власт за привличане на чужди инвеститори и за облекчаване на административната тежест за бизнеса и гражданите? Отговорите на тези въпроси ще научим сега от разговора на нашия кореспондент Венета Асенова с кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Благодаря ви за участието в нашето предаване. Предстои да отчетете втората година от втория ви мандат. Какво е финансовото състояние на община Стара Загора? Финансовото състояние, мога да кажа, че е добро, въпреки проблемите, които имахме с осъдителни дела по проекти, които са подписвани още през 2011 година. Но мисля, че се справихме с това. И на фона на всичко това, което е направено, състоянието на общината е наистина добро. Знаете, че кредитният рейтинг на общината беше повишен 2 пъти в рамките на тези 6 години и смятам, че с финансовата дисциплина, която поддържаме винаги, ще успеем да се справим с тези предизвикателства, които имахме и през тази 2017 година. Аз лично не съм притеснен за нищо. Мисля, че това са съвсем нормални ангажименти, които сме поемали към гражданите за изпълнение на различни проекти и към края на годината мога да кажа, че се справяме добре. Отговаряме за толкова много проблеми, които хората поставят пред нас, че няма как за година, две, ако щете и за 5-6 години да се реши всичко, което се поставя пред нас, но смятам, че приоритетите, които сме си поставили и задачите, които сме начертали, са пред нас, те се решават и през тази година сме предвижили много от тях отново напред. По самата програма Региони в растеж, където Стара Загора ще получи около 53 милиона, сме разработили проекти, предали сме ги, одобрени са, някои вече се изпълняват и аз лично съм удовлетворен от това, че ние наистина успяваме да покажем един сериозен капацитет като администрация да работим в толкова различни посоки и въпреки това да се справяме добре. Знаете, че Стара Загора е европейски град на спорта през 2017 година. Направиха се стотици мероприятия и в момента вървят. И знаете и мача с Стоичков, който направихме, леката атлетика мероприятията. Въобще показахме един сериозен капацитет да посрещаме сериозни състезания и мероприятия в града ни. Отделно от това, спортните ни клубове постигнаха много сериозни успехи. Баскетбола тази година, знаете, и суперкупата завоювахме наскоро. Във волейбола сега очаквам при жените да имаме сериозен успех. В баскетбола при жените също очаквам, че ще се представим много добре. Млади състезателки, българки само играят при нас. В футбола мисля, че ще имаме един успешен сезон. В културата Кукления театър се представя на едно изключително високо ниво отново. Операта пък има такъв огромен подем, че действително Стара Загорската опера не е работила на такива обороти от може би 90-те години насам за първи път. Театъра също. Въобще има много неща, които да ни радват в духовната, в спортната и в обществената сфера, които се случват при нас и аз наистина съм удовлетворен от тази втора година, която носи много позитиви за Стара Загора, въпреки трудностите в държавата като цяло. И смятам, че през третата и четвъртата година ще берем плодовете на онова, което сме посяли сега. Ще има ли Стара Загора многофункционална спортна зала в новия парк Артилерийски, включително и министъра на спорта Красен Кралев каза, че града го заслужава и държавата трябва да помогне. Дай Боже да има. Ние не искаме грандиозни зали. Искаме 3-4 хиляди души максимум да събира една такава зала, да бъде направена компактна, неразточително. Мисля, че с помощта на държавата и общината да се включи в изграждането на залата,
можем да построим една такава концертна и спортна зала, каквато Стара Загора заслужава. Но ще имаме разговори с премиера. Надявам се, че той ще откликне на нашите нужди. От Сдружението на общините в България изразиха безпокойство, че ако бъдат приети промените в закона за местните данъци и такси, таксата за битови отпадъци ще се повиши чувствително за гражданите след 2019 година. Основателни ли са тези притеснения? Основателни са дотолкова, доколкото формулата, която ще се прави, вече няма да бъде на, знаете, на площ, на данъчна оценка, всъщност да се изчисляват таксите, а ще се изчислява на човек. Така е предвидено. Защото на практика хората правят отпадъка, а не площа. Което пък означава, че за някои домакинства ще се повиши таксата, която трябва да се плаща. Аз мисля, че и това не е най-справедливото, което се предлага, защото по тази логика, освен количество, винаги съм казвал, че трябва да мерим тогава какво е отстоянието до сметището и транспортните разходи, които всъщност се правят за всеки един отделен гражданин. Така че това не е най-точната формула. Надявам се, че в парламента ще вземат така всичко това в предвид и ще направят нещо, което да не бъде в такива крайности, каквото се предлага до момента. И да се намери решение, което да бъде наистина да не се изчислява на площ, но може да се изчислява на домакинство, може да се изчислява, разбира се, и по различни формули, които да носят по-голяма справедливост и така да не се натоварят отделните граждани с много високи такси. Какви политики прилага Община Стара Загора за намаляване на административната тежест за гражданите и бизнеса? Какво ще се правите първо в тази посока? Дотолкова, доколкото зависи от нас, по издаваните от нас разрешителни сме направили така, че да сроковете да бъдат максимално скъсени и действително да се работи по-бързо. Това за нас е най-важно. Що се отнася до връзката с другите институции, тя вече е в прерогативите на други, знаете, нива на компетентност. Това е на държавната администрация. Аз винаги съм казвал, че трябва обслужването да става на едно гише и това гише трябва да бъде в общината. Хората са свикнали да ходят в общината, там да се решават въпросите. В общините трябва да има изградени центрове за обслужване на граждани, които да обхващат услугите на НАП, на кадастър, на общината, на КАТ, абсолютно всички услуги, които може да иска един човек. И това е бъдещето. Така мисля аз. Но за това се искат инвестиции от държавата да се направи и в самите общини да се поддържат такива центрове. Ще има ли Стара Загора модерна индустриална зона? С Industry Watch вече работим по този проект, заедно с Министерство на икономиката. В момента разработваме новата индустриална зона на Стара Загора, която ще бъде на бившето опитно поле. Дори на сегашната сесия, която предстои, ще направим едно търговско дружество, което е общинско, в което да апортираме вътре земята. И държавата, сме разговаряли с министъра на икономиката, ще се включи с парична вноска, която да послужи за изграждане на инфраструктурата. И така държавата и общината ще станат със собственици в тази индустриална зона, която ще започне да привлича инвеститори. В обозримо бъдеще, кога се очаква да се случи това? Това се очаква да се случи, възможно най-бързо, до месец-два. На каква площ? Площта в момента е около 100 декара, която може да се разшири в последствие. Това е хубавото, че имаме такива възможности и ще работим по това. Вече така предварително заявен интерес към тази зона? Все още нямаме, но мисля, че ще има много бързо в момента, в който се изгради инфраструктурата и се предложат подходящи терени. Идеята за летището отпадна или? Летището си стои на дневен ред, но то остава като втори план на всичко това, което в момента правим. Кога ще се въведе видеонаблюдение в Стара Загора? Вече имаме проект, който се изпълнява. Имаме класиран дори изпълнител. Очакваме едно обжалване да приключи и през следващата година ще започнем изграждането на видеонаблюдението. С директора на полицията работим много добре. Стиковали сме всички точки, които да бъдат поставени камерите, начина после на управление, достъпа до информация, какво точно
искаме от тези камери, така че Стара Загора ще бъде един сигурен град, след като се изпълни този проект, убеден съм. Успешно ли се възползва община Стара Загора от европейските средства? Смятам, че се възползва много успешно и не сме похарчили нито един лев на празно. Напротив, всичко, което сме вкарали като европари в Стара Загора, работи за хората. Това е най-важното. Няма, знаете, паметници на глупостта, каквито има много в България, направени с европейски пари. Нямаме 3-4 стадиона направени, знаете, които да стоят празни. При нас са само проекти, които вършат наистина работа. Детски градини, училища, паркове, на градски транспорт, канализация, водоснабдяване, депо за отпадъци, което вече реши много големи проблеми на Стара Загора с отпадъка и куп други неща, които бяха реализирани благодарение на европейските фондове. В момента се осъществява много мащабен проект, свързан с централната градска част и пешеходната зона. Ами да, Стара Загора ще има истинска пешеходна зона, каквато подобава площад пред общината, каквато подобава на един хубав европейски град. Така че това е само част от помощта, която получаваме от Европа, а Язмото, моста над ЖП Прелеза, знаете, ще стане с 4 ленти, видеонаблюдението, интелигентни светофари, ще имаме автоматична система за таксуване, ремонт на училище, в момента върви Търговската гимназия, Румен Ролан, ветеринарния техникум, Соло Железник ще бъде ремонтирано. Въобще навсякъде върви така сериозна работа. Само за училищата и детските градини говорим за 15 милиона лева, нали? Точно така, да. Абсолютно сте права. И това ще направи една много по-хубава среда за учениците да получат своето образование и да израснат в добра обстановка. Кога се очаква да стартира проекта за модернизация, за облагородяване по-скоро на парк Митрополит Методий Кусев? Има вече проведена обществена поръчка, скоро предстои подписване на договор, така че от пролетта можем да стартираме, понеже сега предстои зимен сезон и не могат да се вършат такива дейности, но на пролет можем да стартираме и да направим нещо хубаво. Да припомним какво предстои по този проект. Предстоят обновяване на алеите, на детските площадки, всички, цялата напоителна система ще бъде подменена, фонтаните ще бъдат възстановени там, където не работят, знаете, от години. Ще бъде направено допълнително залесяване. Дърветата, които са болни, ще бъдат изрязани на тяхно място, засадени нови. Въобще един прекрасен за Стара Загора проект, да си запазим Язмото и да го поддържаме в красив вид. Казва се Бедечка. Какво се случва? Областният управител обжалва решението на Общинския съвет пред Административен съд Стара Загора. Според въпросното решение, да припомним, че около 200 декара трябва да бъде парк и около 100 застроена част, като става въпрос за един терен, върху който няма дървесна растителност, а само храсти. Самото решение мисля, че е законосъобразно и абсолютно отговаря на интересите на Стара Загора. Областният управител го обжалвал с свои мотиви, които е посочил в обжалването, които аз мисля, че не са състоятелни, защото имаше обществено обсъждане, вие го видяхте и самия крайен вариант не е задължително да бъде същия, който е правен на общественото обсъждане. Но общественото обсъждане за това се прави, за да се работи по различни варианти, а вече крайният вариант, който ще се избере, зависи от Общинския съвет. Така че мисля, че всичко е проведено законосъобразно и продължаваме напред в тази посока да променим общия устройствен план и тази територия да стане зелена и паркова. По-нататък започваме замени с собствениците на новите терени, които ще ни бъдат предоставени от Министерство на отбраната. А водили ли сте вече разговори с собствениците? Не. Изчакваме да получим терените и тогава ще водим конкретни разговори. А равностойни ли ще бъдат тези терени? Абсолютно да. Те се правят по оценки. Не може оценката на единия да е по-висока от другия, освен ако не искат да доплатят и да вземат терен с по-висока стойност. Колко обаче ще струва парка? И съответно, ако собствениците не се съгласят на замяна на обезщетение чрез финансови средства? Ако не се съгласят, в период от 15 години трябва да се приеме такава програма за
обезщетяване на собствениците, Общинския съвет ще я приеме на година по 1-2 милиона да се отделя за изплащането на парка. Това е. А самия парк като цена? Самия парк като цена няма стойност, защото никой не може да оцени колко струва едно дърво, което е пораснало вече 30, 40, 50 години е там. Мисля, че това е богатство, което няма стойност. Благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря. В предаването Темите на телевизия Европа разговаряхме с кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров.